Наред и на фокус са ГЕРБ. В студиото при мен е бившият финансов министър Владислав Горанов. Здравейте. Здравейте. Първо, важно и хубаво да го уточним. След три дни започва работа новия парламент. Защо избрахте да не сте част от него? Човек може да бъде полезен в политиката и на партията, в която членува, и не е задължително като народен представител. Аз бил замминистър един мандат, почти два мандата министър, така че не е задължително да съм депутат, за да мога да бъда полезен. И все пак, като министър, сте част от изпълнителната, като депутат, част от законодателната власт. Сега и двата механизма ги нямате. Затова ви питам. Напротив, самия факт, че съм днес при вас в това студио, означава, че съществуват още механизми. Как бихте бил полезен на... Най-малкото с експертизата, която съм натрупал през тези години, и с това, че с много от колегите споделяме общи идеи и ценности. Най-малкото по този начин. Като съветник, вие сред ястребите, сред гълъбите ли сте? Сега е много модерно. Аз не съм специалист по орнитология. Мисля, че финансите са ми по-голямата сила. Добре. Ще има ли правителство? Вашия личен оптимизъм? Правителство винаги има, извън шегата с Конституцията. Въпросът е дали ще е служебно или редовно. Шега днес... е, господин Горанов, служебното правителство с Конституцията? Не. По-скоро често се задава въпросът, ще има ли правителство, и шеговите отговори, правителство винаги има. Въпросът е с какви правомощи и дали е редовно, нали тук е ясно. Това е вашия въпрос, дали ще има редовно правителство. Редовно правителство... В началото, след изборите, ми се струваше по-вероятно да има. Сега, като слушам куп заклинания, ми се струва, че трудно ще бъде съставено. Или поне със сигурност трудно ще бъде съставено без ГЕРБ. Това не се осъзнава, не се разбира от останалите партии в парламента. Опитват се отново да се поставят стигми, да се заклеймява партия, най-голямата партия с най-големия изборен резултат. Това със сигурност не е най-правилното, но да цитирам един български професор Ставрев, той казва, че демокрацията е този механизъм, който ни дава възможност да бъдем управлявани най-добре спрямо това, което ние можем. И добре де, но вие работите с числа. Те са следните. ГЕРБ, ДПС и Възраждане. Това са партии, които може да бъде направена коалиция в различни нюанси. Нали така? Защо презумирате, че ГЕРБ може да направи коалиция с ДПС и Възраждане? Не, напротив, казах, че освен вас има и още два фактора, които могат да послужат за едно правителство без ГЕРБ, той, например. И Стефан Янев е вътре в парламент. Така е. Така е. Този тип аритметика трябва да бъде поставена на някаква принципна основа. Ясно е, че Възраждане имат идеология, която е далеч от това, което ние разбираме като начин за правене на политика. Като бивш финансов министър и като радетел, примерно за еврозоната, само дори заради това ние не можем да работим заедно с тях. Дори един пример на пръв поглед технически. Има много други неща, които те поставят под съмнение на ценностно ниво. Членството в НАТО, членството в Европейския съюз. Тоест пак стигаме до тази евроатлантическа възможност за коалиция, обаче Стефан Тафров се усъмни в това, доколко ГЕРБ сте проатлантическа партия. С кой аргумент? С това, че сключихме споразумение за стратегическо партньорство с САЩ, за това, че увеличихме разходите за отбрана до 2% от брутния вътрешен продукт. Газовата за това, връзка модернизирахме... от Турция, посочи той конкретно. Газовата връзка е един прекрасен бизнес проект, който ако престанем да го наричаме, че е платен с пари от данъци, ще бъдем прави. В газовата връзка с Турция няма нито лев пари от данъци, нито лев на българския данъкоплатец. Това трябва да се повтаря и да е ясно, защото другото е лъжа, а да се използва лъжа в политиката не е най-добрия начин. Ако трябва да бъдете честен и не се случи правителство с мандата на ГЕРБ, защото Продължаваме промяната отказаха разговори с вас, поне на този етап е така, вие от своя страна, при връчване на втория мандат, който задължително отива при тях, бихте ли седнали на масата за преговори? Аз лично не бих седнал на масата за преговори. Това, между другото, каза и вашия колега от ГЕРБ, Делян Добрев. Всички ли смятате така и да не остане само господин Борисов, който иска коалиция с тях? Господин Борисов е лидер на партията. Той понякога в анализите си надскача дребнотемието и заклинанията на деня и се опитва да разсъждава
на по-високо ниво на абстракция, отколкото, примерно, някои от секторните експерти на партията могат да разсъждават. Но аз съм сигурен, че всички трябва да се смирят и докато това не се направи от всички, които претендират, че им пука за държавата по някакъв начин и покажат кое всъщност е важното, до тогава ние нямаме аргументи да бъдем, как да кажа, да бъдем снисходителни към тяхното агресивно поведение. Да, разбирам, нямате желание да сядате на преговорите, на масата за преговори при втори мандат на Продължаваме промяната, така ли? Те твърдят, че могат да управляват, могат да управляват сами, предпочитат да управляват с наследниците на бившите комунисти, предпочитат да управляват с партия, която има много тежки грехове в миналото, щом предпочитат това. И щом това са естествените им партньори, нека и техните избиратели изгубят. Също те казаха, че са загубили изборите. Това го признах още вечерта след като излязаха първоначалните резултати от вота. Друг е въпросът тук. Вие ще се възползвате ли от отказа на Продължаваме промяната, за да кажете, ето, те не искат България да има стабилност. Вижте, това надлъгване като в момента, част от новата предизборна кампания, разбира се. Това надлъгване в момента, кой ще изглежда по-малко виновен да няма правителство, е абсолютно безсмислено. Защото в края на краищата нито законите, за които са необходими, за да се реализират средствата по европейските фондове, нито влизането в еврозоната, нито бюджетът, за който се говори, няма да бъде постигнат с едно подобно поведение. Оправданието пред българските граждани, че ще ходим на избори през месец март, и тогава предполагам, че аритметично ще ми задавате същите въпроси, не мога да го намеря, не мога да го формулирам. Ако приемем, че нещо в нашата програма или в нашата идеология толкова се различава от това, което, примерно, Демократична България предлага, то тогава вероятно трудно може да се намеря. Вашия колега Радомир Чолаков каза, че Демократична България са естествен партньор на ГЕРБ. Демократична България са естествен партньор. Кой друг да е естествен партньор, освен център десните партии? Кой е неестествен? Неестествен партньор са националистите, неестествени партньори са левичарите. Добре, но вие управлявахте преди време с партия Атака. Тя беше част от коалиция. Ние управлявахме. Аз не виждам много разлики в доктрините с Възраждане. Съществена разлика има, защото нито една от тези партии, които бяха част от Патриотичния фронт, не поставя под въпрос евроатлантизма. Военният министър Красимир Каракачанов настояваше за сделките, които се реализираха за модернизация на армията и те бяха свързани с проекти на НАТО. Военният министър Каракачанов, примерно, настояваше за увеличаване на разходите за отбрана. Тоест, патриотизма не значи задължително промяна на курса на развитие на държавата. Вие, например, простете за шегата, но не вярвате ли, че, да речем, Костадин Костадинов може да преживее катарзис, подобно на Волен Сидеров преди години? Аз не го познавам толкова отблизо, господин Костадинов. В името на управлението, да го кажем направо. Няма такива заявки, но това, което сме чували от него, не дава основания да смятаме, че можем да се съгласим на подобен съюз. Мълчанието на Движението за права и свободи. То е, може би, знаково. Ние, между другото, всички медии в България, постоянно ги каним регулярно за участие и да чуем техните позиции, за сега мълчани. Вие имате ли работни разговори? Хайде да кажем така. В тази ситуация, в която се говори за технология на политика, а не за самата политика и не за това, което е важно, мълчанието понякога е полезно. За съжаление, в момента ГЕРБ не е в позицията, в която може да мълчи, тъй като е спечелило изборите и сме длъжни да се опитаме с комуникация от всякакъв вид да влезем в преговори за съставяне на правителство. Иначе, това, което се изговаря в момента в ефир, в никакъв случай не е с това ниво на политическо качество, дори и нашето интервю, което да допринесе за развитието на държавата. Защото, пак казвам, не се говори, примерно, за това, кое е важно да се случи за хората, се говори за някаква технология на властта. Кой с кого ще се снима, кой кого ще покани, кой с кого ще си говори. А всъщност, пак казвам, това е технология. Това не е всъщност това, което се очаква да се случи в българския парламент и което очакват хората. Дайте сега да вдигнем завесата от една вътрешна технология за ГЕРБ. Финално, Росен Желязков ще бъде ли номинацията на ГЕРБ за председател на 48-то Народно събрание или той още не знае? Защото чуваме разнопосочни сигнали. Аз не съм чул разнопосочни сигнали. Аз съм той ли е? Чул това, че Росен Желязков е кандидатурата на ГЕРБ за председател на 48-то Народно събрание.
И се водят разговори за подкрепа в между отделните парламентарни партии. Не знам дали е новина за вас, току-що научавам, че пък Никола Минчев ще бъде кандидатът за председател на парламента на Продължаваме промяната. Това е решил техния национален съвет, който заседава в момента. Всеки има право, всеки един народен представител има право да бъде председател на Народното събрание. Ако трябва да ги сравним подкреп... двамата? Не познавам господин Минчев. Изглежда интелигентен, изглежда един от малкото уравновесени народни представители от Продължаваме промяната. С какво го превъзхожда Росен Желязков? Добре, така да го задам въпрос. С опит, с диалогичност, с липса на натрупвания, подобни на тези, които се наложи да изтърпи господин Минчев в предния парламент. Една тема, която е важна и тя минава и през Слави Трифонов, който разказва, че е получил СМС от Кирил Петков в деня на арестите. Цитирам, арестувах Бойко Борисов, Влади Горанов и Менда Стоянова. Допускате ли, че стилът на общуване с коалиционните партньори наистина са, стиловете са били такива, не? Действително? Като се има предвид нестандартното поведение на Кирил Петков, нищо не може да ме учуди комуникационно. Говори се за побоища вътре в рамките на премиерския кабинет. За много странни неща са чували завътре, не съм бил свидетел, не знам. Това, което обаче мога да кажа, е, че... Какво сте чувал? Откъде сте го чувал това? Защото аз не съм. Еми, вие не познавате толкова политици, сигурно, колкото мен. Разказвали са ми такива политици истории. Политици отвътре са ви разказвали? Политици за... отвътре са ми разказвали за подобни случки. Дали е вярно, дали не е... В министерски не е съвет. В министерски съвет. Свързани? Свързани с избухвания, на агресия на господин Петков. Дали е така или не, не знам. Това, което е по-важното обаче, е, че наближава края на октомври. Фискалната рамка все още не е предложена от страна на правителството. Не виждам нищо оптимистично в нея. И не знам тази инициатива, която левицата стартира в началото на новата седмица, да си говори за бюджет, до какво ще доведе, но сигурно е едно. Сигурно е, че августовските прогнози на Министерство на финансите, които говорят за един огромен дефицит в следващата година и трупане на огромни нови дългове, няма основания да се преразглеждат в положителна посока. За да бъдем по-ясни и за зрителите, какво се случва с бюджета в тази хипотеза? Няма кабинет, отиваме на нови избори. Ще им стигне ли времето? Ще им стигне ли времето на вашите колеги в 48-я парламент за това? Ами то, ако не им стигне времето да съставят правителството, те нямат право и бюджет да гледат. Но оставяме го това настрани. Как да го оставим? Зимата ще бъде тежка с всички показатели. Имат технология и техника, по която служебното правителство, ако реши, може да коригира финансовата сметка, така че да не блокира функциите на държавата. Зимата ще бъде тежка, зависи от в климатичен план, може би не до там. Надявам се да се нормализират доставките на газ. Вярвам, че се намери решение с фискалната рамка, но това, което се получи като натрупвания в 2021 и 2022 година, не е нещо, което е повод за оптимизъм. Ще продължи ли да расте инфлацията? Инфлацията... И през следващата година? Инфлацията през следващата година се надявам да започне да намалява, но няма да изчезне. Тоест, темповете на повишение на цените се надявам да са по-бавни. Това са и прогнозите на основните макроекономически анализатори, в това число и Българската народна банка, и Министерство на финансите. Вероятно, темпа на инфлация в следващата година ще е наполовина на тази, но това не означава, че ще е нисък и не означава, че ще изчезне. Представете си, че сте финансов министър в момента. Трябва ли да се затягат коланите преди идващата зима? Веднага не. Краткосрочен план да, защото сметката е изключително раздута и да се трупат по 15 милиарда допълнителни дългове на година е невъзможно, неразумно и най-вече неправилно от гледна точка на устойчиво, защото пакта за стабилност и растеж, по който функционира Европейския съюз, не допуска подобни големи дефицити. Свърши ли според вас кризата с газа? Кризата с газа не е свършила така, още на ниво... Така казва служебния кабинет, на който ниво... влезе плахо в тази тема, но в един момент като че ли започнаха да говорят малко по-смело? Това, че има определена сигурност на доставките и това, че цената е по-ниска от пиковите равнища в месеците август-септември, това е добра новина, но според мен, докато Европа цялостно не пренастрои доставките си, за да могат да са независими от Газпром,
тема с газа, винаги ще има. На финала. Преди време бяхте казали, вероятно на шега, че с една депутатска заплата трудно може да се храни семейство с три деца. Още ли мислите така? При тази инфлация, която допуснаха да се развихри в България, става все по-трудно. И още нещо. Имате ли вече собствено жилище? Още една ваша шега или продължавате да живеете при вашия кръстник? Аз жилище имам и то го пише в декларациите всички, които подавам. И ползвам жилище, което е на моя кръстник. Все още? Да. Благодаря ви за този разговор. Владислав Горанов, бившия финансов министър от политическа партия ГЕРБ.